Злият зъб, Орловец, естествено Мальовеца и Елениното езеро там се вижда. Това може би е Камилата, съм сигурен. Ловница, там съм към улейчето. Има една коза, която в момента стои и се прави на тарикатка. Това е за Сломбак. Бак. Красотата е един път. Изисква си малко ходене, но красотата определено си струва. И препоръчвам като алтернатива на по-познатия маршрут към Мальовица. Струва си дори само до заслона да дойдете. Изключително е красиво, приятно. 3 часа ми отне от Цепеше до тук. Просто е уникално красиво.